Запечатването. В началото на святата събота на 5 януари 1849 г. ние се молехме в семейството на брат Белден в Рокехил, щата Кънектикът, когато Святия Дух слезе върху нас. Бях отнесена в Светая Светих, където видях Исус все още да се застъпва за Израил. На долния край на дрехата му имаше редуващи се звънчета и нарове. След това видях, че той нямаше да напусне Светая Светих, докато всеки човешки случай не бъде решен, било за спасение, било за унищожение. Видях, че Божият гняв не може да дойде преди Исус да е приключил своето дело в Светая Светих, преди да е съблякал свещеническата си одежда и да облякал дрехата на възмездието. След това Исус ще се оттегли от мястото си на посредник между Бога и човека, и Бог повече няма да мълчи, но ще излее гнева си над отхвърлилите неговата истина. Видях, че гневът на народите, Божият гняв и времето за съдене на мъртвите са три различни и независими помежду си неща, които ще следват едно след друго. Видях също, че Михаил не се е повдигнал, че времето на скръбта, каквото никога не е било, още не е започнало. Сега народите се разгневяват, но когато завърши делото си в светилището, нашият първосвещеник ще се повдигне и тогава ще се излеят 7 последни язви. Видях, че 4 ангела задържат 4 ветрове, докато не завърши Исусовото дело в светилището, и тогава ще дойдат 7 последни язви. Те ще разгневят грешните против праведните. Те смятаха, че ние сме им докарали Божиите наказания и че ако успеят да освободят земята от нас, язвите ще престанат. Излезе указ светиите да бъдат избити, което ги накара да викат ден и нощ за спасение. Това бе времето на Якововата скръб. Тогава всички светии викаха в душевна агония и бяха избавени чрез Божия глас. 144 000 тържествуваха. Лицата им бяха осветени от Божията слава. В същия момент ми бе показана група хора, които плачеха и агонизираха. На дрехите им бе написано с големи букви: "Претеглен си на везните и си намерен недостатъчен." Запитах кои са тези хора. Ангелът каза: "Това са тези, които някога са пазили съботата, но после са се отказали от нея." Чух ги да викат високо: "Ние вярвахме в Твоето идване и го проповядвахме с сила." Но докато говореха, погледите им попадаха върху дрехите им, виждаха написаното и горко ритаеха. Видях, че бяха пили от дълбоките води и останалото бяха размътили с нозете си. Бяха потъпкали съботата и затова бяха претеглени на везните и намерени леки. След това придружаващият ме ангел ме поведе отново към святия град, където видях 4 ангела, летящи към портата на града. Тък му представяха златните си карти на ангела пред портата, когато видях друг ангел да лети бързо от към мястото на най-голямата слава и със силен глас да вика и да размахва нещо в ръка към другите ангели. Помолих придружаващият ме ангел да ми обясни това. Той отговори, че сега не мога да видя повече, но скоро ще ми покаже какво означава видяното. В събота след обед един от нашите членове бе болен и пожела да се помолим за неговото оздравяване. Всички се съединихме в молитва към лекаря, който никога не бе имал неуспешен случай, и докато изцелителната сила слизаше над болния и той оздравя, Святият Дух дойде над мен и аз бях взета във видение. Видях 4 ангели, които щяха да извършат едно дело на земята и тъкмо се канеха да го направят. Исус бе облечен в свещенически одежди. Той се взираше със състрадание към остатъка. След това вдигна ръце и извика с глас на дълбоко състрадание: "Моята кръв, Отче, моята кръв!" Тогава видях една необикновено блестяща светлина да излиза от Бога, седящ на големия бял престол, и всичката да се излива над Исус.
След това видях ангел да лети бързо с поръчка от Исус към 4 ангели, които трябваше да извършат дело на земята. Той размахваше нещо в ръката си и викаше високо: „Спрете! Спрете, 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 докато не бъдат запечатани челата на Божиите служители.“ Запитах придружаващия ангел за значението на чудото и какво трябва да извършват 4 ангели. Той ми отговори, че Бог задържа силите и че е възложил на своите ангели ръководството над земните работи. И още, че тези ангели имат сила от Бога да задържат 4 ветрове, които те тъкмо искали да пуснат на свобода. Но, докато освобождавали ръцете си, и ветровете щели да задухат, милостивото око на Исус погледнал останалите незапечатани и той издигнал ръце към Отца и му напомнил за пролятата си заради тях кръв. Тогава на друг ангел било поръчано да отлети бързо до 4 ангели и да им поръча да спрат делото си, докато Божиите служители бъдат запечатани с печата на живия Бог върху челата им. Видях нежната любов, която Бог изпитва към своя народ. Тя е много голяма. Видях ангели с разпрострени крила над светиите. Всеки свети имаше по един придружаващ го ангел. Когато светиите плачеха от обезсърчение или се намираха в опасност, придружаващите ангели винаги отлитаха бързо нагоре, за да съобщят това. И в същия момент ангелите в града преставаха да пеят. Тогава Исус поръчаше на друг ангел да слезе да ги окуражи и да бди на тях и да се опита да ги опази да не се отклонят от тесния път. Но ако те не обърнаха внимание на тази бдяща грижа и не пожелаха да приемат утешението, но продължеха да се отклоняват, ангелите се натъжаваха и плачеха. Те съобщаваха тази новина горе и всички ангели в града плачеха, а след това с висок глас казваха: „Амин“. Но, ако светите продължаваха да гледат на скъпата жертва пред тях и прославяха Бога с хвалението си, ангелите занасяха радостните новини в града, ангелите там докосваха златните си арфи и запяваха със силен глас: „Алилуя!“ И небесните сводове проехтяваха от прекрасните им песни. В святия град съществува съвършена хармония и ред. Всички ангели, имащи поръчението да посещават земята, притежават златна карта, която представят на ангелите пред портите на града при влизане и излизане. Небето е едно добро място. Купне да бъда там и да гледам мой мил Исус, който отдаде живота си за мен. Купне да бъда преобразена по неговия славен образ. О, да имах език, с който да изразя славата на бъдещия свят. Жадувам за животворните потоци, които веселят града на нашия Бог. Господ ми позволи да погледна и към други светове. Бяха ми дадени криле и ангел ме придружи до много блестящо и славно място. Тревата там бе свежо зелена. Птиците чуроликаха и пееха сладки песни. Жителите имаха най-различен ръст, бяха благородни, величествени и мили. Приличаха на Исус и лицата им горяха от свята радост, изразяваща свободата и щастието на това място. Запитах един от тях защо са много по-красиви от жителите на земята. Отговори ми: „Ние сме живели в пълно послушание на Божиите заповеди и не сме изпадали в непослушание, както жителите на земята.“ След това видях 2 дървета. Едното приличаше на дървото на живота в града. Плодовете им бяха прекрасни, но на едно от тях бяха забранени за ядене. Жителите имаха възможност да ядат и от 2 дървета, но едното им бе забранено. Тогава придружаващият ме ангел каза: „Никой тук не е вкусвал от забраненото дърво,
но ако ядат от него, ще паднат. След това бях отнесена в друг свят, който имаше 7 луни. Там видях преселения на небето добър стар Енох. В тясната си ръка държеше славна палма, на чийто всеки лист бе написано победа. На главата си носеше ослепително бял венец с листа, а в средата на всяко листо бе написано чистота. Венецът бе опасан с разноцветни камъни, които блестяха по-силно от звездите, отразяваха се върху написаните на листата букви и ги правеха още по-прекрасни. Отзад на главата му имаше панделка, свързваща венеца, на която бе написано святост. Над венеца имаше прекрасна корона, греща по-силно от слънцето. Запитах го дали тук живеят, както е взето от земята. Той отговори: не, моят дом е градът, аз съм дошъл на посещение. Той се движеше из мястото, като че ли си е у дома. Помолих придружаващия ме ангел да ми позволи да остана тук. Не можех да си помисля, че ще се върна обратно в тъмния свят. Ангелът каза: трябва да се върнеш. И ако си вярна, ще имаш привилегията с 144 000 да посещаваш всички светове и да разглеждаш Божието дело.